сега ще проверим дали ще се счупи. Мятаме и... Здравейте! На НДК сме с нашата поредица как хвърляме чупливи предмети. В днешния случай ще използваме яйца. Ще направим 3 теста. Първи тест – хвърляне на яйцето от тази височина. Втори тест от първото ниво на стълбите. Финалният тест е от ръба на мост. Опаковаме яйцето без кутия. Само в разтегателната хартия. Ето, заключва се. Първи тест. Първият тест е успешен, яйцето е невредимо. Сега започваме с втория тест и гледаме какво ще стане. 3, 2, 1, старт! Имаме омлет. Втория беше неуспешен. Сега ще пробваме друг метод за опаковане. Трето ниво, мятаме от моста. Сега ще го увиеме малко повече. Да го носиме с кръченца? Няма проблем, нали? 1, 2, 3. Нека да видим какво се е получило. Развиваме опаковката. И имаме успешен тест. Пишете в коментар какво още може да тестваме с нашите опаковки.